Това са новините в 7. Здравейте. Мигрантската криза в Европа ще е тема на дебат в Европейския парламент в Страсбург. На него ще присъстват германският канцлер Ангела Меркел и френският президент Франсуа Оланд. Очаква се испанският крал Филипе VI да направи официално обращение към депутатите. Междувременно започва втората фаза на европейската военна операция срещу трафикантите на мигранти в Средиземно море. Европейската комисия публикува тази сутрин проекта за съвместни действия с Турция за регулиране на бежанската криза, за който се договориха турския президент Реджеп Тайип Ердоган и председателя на комисията Жан-Клод Юнкер. Според черновата, съюзът ще оказва на Анкара финансова помощ в замяна на по-добри условия за прием на бежанци в страната и за тяхното продължително пребиваване там. Турция от своя страна ще трябва да построи 6 нови лагера за настаняване на бежанци, а също така да си сътрудничи с гръцката брегова охрана срещу трафика в Средиземно море. Едната седмица предстои обсъждане на проект споразумението и изчистване на детайлите по него. Европейският съюз ще направи в петък първите трансфери на бежанци от една страна членка в друга по приетата на 14 септември програма за преразпределение на 40 000 мигранти. Неоточнен брой бежанци от Еритрея ще бъдат преместени от Италия в Швеция. Те ще излетят в петък сутринта с самолет от римското летище Чампино. След това ще бъде организирано посещение на италиански остров Лампедуза, на мястото, където до края на ноември трябва да бъде създаден център за регистрация и разпределение на имигранти. Австрийските власти може да въведат бежански статут с ограничен срок за пристигащите от Близкия изток мигранти още до края на годината. Това заяви австрийският вицеканцлер. В средата на септември, когато страната беше залята от най-силните вълни от сирийски бежанци, с подобно предложение излезе и вътрешния министър. Тогава тя изрази мнение, че срокът на временния статут може да бъде обвързан с приключването на войната и уреждането на ситуацията в Сирия. Русия обяви готовност да поднови обсъжданията с американските военни за избягване на инциденти между самолетите на двете страни, приводените от тях паралелни кампании за въздушни удари в Сирия. В рамките на своята европейска обиколка, американският министър на отбраната Аштън Картер заяви в Испания, че спешно трябва да се възобновят преговорите по въпроса и осъди, цитирам, наистина безотговорното и непрофесионално нарушаване на турското въздушно пространство от страна на Русия. Същевременно Москва поиска от страните, които се борят с групировката Ислямска държава, информация за дислокацията на терористите в Сирия. Турция от своя страна предложи на Москва създаване на съвместна работна група за координиране на действията, свързани с руската въздушна операция в Сирия. Бившият сътрудник на американското разузнаване Едуард Сноудън съобщи, че е готов да влезе в затвора, но само ако се завърне в Съединените щати и види в какво състояние се намира родината му. Според американското законодателство, Сноудън трябва да излежи 30-годишна присъда в затвора. В момента той е с временна регистрация в Русия. Неотдавнашно в свое интервю разузнавачът подчерта, че едва ли ще получи справедливост от съда. Ако властите не се съгласят да си сътрудничат с него, той ще бъде съден за шпионаж и има шанс да бъде осъден и на доживотна присъда. И още в света компанията Volkswagen ще започне да изтегля от пазара автомобилите си с дизелови двигатели, оборудвани с софтуера за манипулиране на тестовете за емисии и вредни газове. Ако всичко върви по план, процеса ще започне през месец януари следващата година. Това заяви новия главен изпълнителен директор на компанията Матиас Мюлер, който обеща колите да бъдат поправени до края на следващата година. Той смята, че само няколко служители на компанията са замесени в манипулирането на дизеловите емисии, което удари по акциите и репутацията на Volkswagen. Според него, предшественика му не е знаел за измамата. Мюлер каза, че компанията трябва да стане по-малка и децентрализирана и че ще се разгледа внимателно приносът на всеки модел и бранд. Броят на загиналите при наводнението в американските щати Южна и Северна Каролина достигна 16 души. Въпреки че валежите отслабнаха, много хора остават блокирани в домовете си заради наводнените улици, а десетки хиляди са без вода или електричество. 8 души са се удавили в автомобилите си, а 6 загинаха в катастрофи, предизвикани от лошото време. Опасността още не е преминала, предупреждават синоптиците. Така смята и кмета на град Колумбия в Южна Каролина, където 800 души са настанени във временни приюти. 300 пътища и 160 моста са затворени. Губернаторът на Южна Каролина Ники Хейли призова на пресконференция шофьорите да спазват полицейските барикади на наводнените пътища. Тя допълни, че още не може да оцени на колко възлизат щетите от бедствието.
Продължаваме с новини от нашата страна. В Силистра заработи преходна къща за жени жертви на насилие. Новата социална услуга е разкрита по проект на женското сдружение Екатерина Каравелова, финансиран от програмата за подкрепа на неправителствените организации в България. Кухня с трапезария и две спални с общ капацитет за 6 души ще подслоняват нуждаещите се от подкрепа жени и техните деца. В къщата ще бъдат настанявани жени, потърсили помощ в кризисния център за жертви на домашно насилие, които нямат алтернатива след напускане на центъра. Лица, които нямат трудова заетост, нямат необходимите доходи и им трябва по-продължителен период от време, за да могат да се стъпят на краката и да продължат самостоятелно живота си. Бъдещите обитатели на къщата ще могат да пребивават в нея една година или повече, ако се наложи. След първата година ще трябва да поемат минимална част от издръжката. По проекта са ремонтирани помещенията, сменена е дограмата, стаите са обзаведени с най-необходимото, но трябват още много неща. Това, което липсва, е тия микроволнова печка, пералня, масичка за гладене, такива елементарни битови неща за потребление, които няма откъде да набавим на този етап. И в този смисъл ще бъдем благодарни да на всяко едно дарение, било то в натура или в финансови средства. Проучванията на неправителствените организации показват, че всяка четвърта жена в България е подлагана на домашен тормоз, а жертвите на насилие се нуждаят от помощ и подкрепа. Ученици от Търговище направиха проби в една от най-перспективните области в автомобилостроенето – електромобилите. Заедно с младежи от Франция и Италия, ученици от техническата гимназия Цар Симеон Велики участват в усъвършенстването на прототип, предоставен от производител във Франция. Колата на бъдещето пристигна специално оттам, а нейните тайни бяха разкрити на публична демонстрация в Търговище. Разработката е финансирана от Европейския съюз. Съчета удобствата на обикновените автомобили с единствената разлика, че се задвижва с електрическа батерия и не замърсява природата с вредни газове. Това е електромобилът, който предизвика интереса на хората в Търговище. На такава кола друг път не съм се возила. Много ми хареса. Тихо, спокойно, никакъв шум. Това ли е колата на бъдещето? Може би. За по-кратки разстояния. 100 км. Цено зареждане електромобилът изминава около 100 км в зависимост от това дали са включени допълнителни енергийни консуматори, като климатик и други. Повече от година над 30 младежи от Френски институт Люмоние, техническите училища в италианския град Матера и в Търговище са се трудили над външния дизайн и са доразвили някои технически параметри на колата, която е произведена през ноември 2014 година. За седмица в Търговище учениците ще се занимават с кабелните и светлинни системи на автомобила. Само зареждаш един телефон. Карваме и колата зарежда вече на ток. На 10-20 вата ли това? Супер. 78 конски сили като цяло е доста добре за като за економична кола. Сега е нашата работна среща. Ние тук ще отработим работа по кабелните системи. След края на европейския проект през лятото на 2017 година учениците ще предложат иновативните си транспортни решения на завода-производител, който може да ги приложи в технологията на своя електромобил. Най-високата галерия на открито у нас е подредена на 1000 метра над морското равнище на екопатека във Врачанския Балкан. Скулптори от цялата страна се събраха на първия по рода си пленер с моторни резачки и изработиха от дърво фигури на диви животни от този регион. Как може да оживее една обикновена екопатека в планината, показаха неколци на млади художници. Те превърнаха трупи от изсъхнали вековни дървета в атрактивни фигури на мечка, орел, сърна, глиган и дори цял горски тотем. Темата е на тема животински свят, като животните, които преобладават, са местните. Новото е, че фигурите в естествен ръст са изработени не с класически инструменти, а с мощни моторни резачки, което дава допълнителни възможности за творците. Идеята много бързо може да се реализира в относително голям мащаб. Приятно е за работа. Експериментира се, да. Атракцията привлича все повече туристи, които не пропускат да се снимат с горските обитатели. По принцип сме идвали тук много пъти, но при фигурите идваме за първи път. Хубаво е много. Дано да има повече такива инициативи. Организаторите на пленера от туристическия комплекс Дядо Йоцо Гледа обещаха, че през другото лято екопатеката ще се обогати с още горски обитатели за радост на малки и големи туристи.
Хиляди хора се присъединиха вчера към Йоко Оно в Централ парк в Нью-Йорк в опит да поставят световен рекорд за най-голяма група от хора, изписали с телата си знака за мир. Опитът беше в част на нейния съпруг Джон Ленън и не беше успешен. Официалният представител на книгата на рекордите на Гинес Филип Робъртсън заяви, че инициативата на Йоко Оно е събрала над 2000 души, но за официален рекорд са необходими поне 5000. Това не попречи на събралите се да отпразнуват наближаващия рожден ден на покойния музикант от Битълс, който на 9 октомври щеше да навърши 75 години.